Наркотична зависимост. Защо трябва да знаем какво е това наркотики? Наркотиците са вещества, които действат на централната нервна система, предизвикват привикване на организма и пристрастяване. Исторически данни посочват, че употребата на наркотични вещества датира от хилядолетия. В последно време, поради своите мащаби, наркоманията прерасна в проблем за човечеството. Мащабите на злоупотреба с хероин ни изведе на едно от, в кавички, първите места в Европа. Всяка година се регистрират хиляди смъртни случаи от свръхдоза. Не бъдете лекомислени, това е отрова. Лечението е трудно, продължително и несигурно, а затова трябва да се наблегне върху предотвратяването на злоупотребата с дроги. Какво кара младите да казват да на наркотиците? Желанието да бъдат модерни като другите, любопитството, скуката, цигарите и алкохола вече не им са достатъчни, чувството, че никой не ги разбира, несподелена любов, желанието да се избягва от проблемите, което естествено води до още по-големи проблеми. Причините да кажем не на наркотиците. Ако искаш собственият ти живот да ти принадлежи, да го контролираш ти, а не другите, да си здрав и силен волево, да имаш истински приятели, от любопитство искаш да опиташ всичко, но някои неща се опитват поведнъж. Ако цениш близките, семейството си, обичаш живота си и себе си, за да си обичан. Бързото решаване на проблеми води до задълбочаване на проблема и още проблеми. Елементарна математика. Наркотик плюс човек води до неизбежна смърт. Проблемите на наркоманите биват здравни, социални, психологически, животозастрашаващи и още много други. Поради своята зависимост, наркоманите изпитват настоятелна потребност от постоянен прием на наркотик, затова често имат работа с закона. Злоупотребата с законни лекарства също крие голям риск. Тук са дадени ефектите на различните видове вещества. Правете разлика между нормално и погрешно. По-добре изберете спорта. Извод. Лесно човек посяга към наркотика, но знайте, че още в момента, който протегнете ръка към него, той ви изграбчва и отскубване от него няма. Не допускайте едно вещество да ви направи негова жертва. Благодаря ви за вниманието.